Здравейте! Намирам се в Кръстова Вада, в сграда, чисто нова, с АК 16, между другото доста висок клас, окачени фасади, всякакви други гризотийки. Тук отоплението е на газ, може и на ток. Намираме се в един тристаен апартамент на втория етаж. Това е южната тераса, зад нас е Витоша. А сега нека да видим и останалата част от апартамента. В момента сме в всекидневната, с хубави правилни форми, малко над 30 квадрата, място за кухня, голям телевизор, трапезна маса, мека мебел. Елате да видим и останалата част от апартамента. Хубаво просторно антре. Тук имаме мокро помещение, може да стане и тоалетна. Баня с тоалетна. Първа спалня. Много хубава гледка има към вътрешния двор. Това тук пък е втората спалня. Искам отново да видите гледката. Между другото, дограма от висок клас, алуминиева, троен стъклопакет и всички екстри. Ако искате да разберете повече инфо за имота или да го видите на живо, оставете ми коментар на лично съобщение. Чао и до нови срещи!